цял народ ще има. Вика, ще ги викат по нас, не ги викат по тебе, вика Маро, тера, не си тера. По-лека само. Вика, има едни, вика, като от твоето време, вика, така, са думгаста, удосумгаста нещо, вика, много лъска, вика, как те заема, така плеваме, вика. Има гитари, ураците, вика. Препознава ли се някой? Друга маска, много светка, диско. Диско маска. Тук ли се сега, дали знаете, дека сега да ми помогнете? Значи, гледам, научат ми са близко, нема за превахайте, дека са далеко, нека се мръднат малко, нека светнат. Тамо ли се, тамо? Елайте, шо? Айде, аплауз. Цела група, тук сме диско. Има микрофон отдома. Да не бе да спрем, тук свите. Да, чекаме как беше с процета на младостта. Айде, паква. Диско. Дело ти го има запознава тази песна. Така ми не подискваш камера, няго. Еса, нема игри. Сакам да питам, кой ќе биде принцеса? Айде, договорайте. Значи, вашата маска е изберена за най-интересна. Имаше много, да не се разберам погрешка, интересна, близкава и сакаме някой от вас да биде принцип принцеза, odnosno да я предводи интернационалната карнавалска придорка. Веќе имате фанови. Дали сте договорени? Веќе имате? Може да ли се представяте? Даница Тимова. Душко Тимов. Няма ви бройки много. От коя година сте били? Отдавна сме. Сърдъста. Не съм екран, аз съм по-старича. Ти ли кажеш, що представя вашата маска? Нашата маска представя кралеви на подиума. Волсъм да се. И Феодеско. Не бе по-руска паралелка, знам английски.